лък, по мишена. Стрелите си пускате всички в мен настървено! Актьорите да бъдат сътворци и през своята гледна точка и талант да преминат през големите теми в текста на Софокъл, описан преди 2500 години. Такава творческа задача е поставил режисьорът Делян Илиев на петимата млади актьори, които пресъздават Антигона и хората. Освен че е представление, освен че то си има своята целева аудитория, освен че се изучава в училище, освен че се надяваме да може да стигне до повече млади хора, е и един своеобразен тренинг на една част от трупата на Родопския драматичен театър. Да бъдат наравно с автора на текста, с превода на текста, с режисьора на спектакъла, с художника и с композитора. Всички тези неща да бъдат в някакъв опит да се сътворява нещо заедно. А иначе спектакълът повдига въпроси, противопоставя образи и съдби. Големия въпрос е кой какво залага, предприемайки акции и действия, които му се налага да предприеме. Антигона залага живота си. Да мина и през този ужас. Каквото и да стане, няма да е толкова ужасно. Да не умра достойно. Върви! Щом вече твърдо си решила. Но знай, че той, което правиш, е безумно. Антигона и хората ще има своята голяма премиера през октомври, а преди това, през септември, публиката в Смолен ще се наслади на още едно премиерно заглавие – комедията «Ами сега».